И здравейте на всички, които гледат това видео. Днеска ще видим, ще играем Размъжи своя шеф на пух и прах от Duty.com Presents. И ще видите как аз размазвам моя шеф, който ми дава само по 10 парички за хиляди. Изяща клавиатура! Изяща 2 пъти! Изяща 3 пъти! 4 пъти! Да тя набия в лицето ли искаш? Изяща! Така! По-надълбоко! Яш! Тук в тази игра целта е да размажете колкото се може повече шефи. Добре, с коли да го размажа. Assassin's Creed е направо точен, дори снайпера не е толкова точен колко тая линейка. Ще взема и аз така желязна линейка. Ти ще ми даш малко заплати ли? На ти. Взяш го. И ще пускаш слушалките, сега нищо не е станало. Ама защо се движи? Не ми казай, че ще направи това, което си мисля. Електризиран шок. Това беше най-умното, което си мисля този тук. Е това зло лице. Добре. Видиме. Сега 3 от 24. 4 от 24 вече. Коша ми се усмихваш, бе? Ти на мен ли? Ти на мен? На ти, бе! Изяж го! Улицето! От стената! Айде да! Си размазан! Добре, да пробваме с това. Това беше много готино и много бързо. Добре, да пробваме с чадърчето. Не може да повярва. Чадъра е бил меч. Ако имахме чадъри, щяхме да убием шефите си. Точно така. Защото те ни дадат малко заплати. Изяж компютъра в лицето. Ела, айде. Харесва ли ти вкуса на компютъра? Изяж го 2 пъти. Аз добре съм играл и ще запазя най-доброто за най-накрая. Дай, колега. Браво. Пий му го. Той ми даш. На мен ще ми даш малко заплати. Не бегай. Ще ти имаш един. Ако ми дадеш повече заплата, ще ти успокоя тиката. Браво, работнико! Дигайте ръцете си! Добре, ще опитам с ето това. Какво прави той? Мале, как го налага? Мале, чак мен ме се поля. И пум! Да. Мале, ще го пустоши то шеве. Вау!
Да видим какво ще може да ни приложи играта. С какво да го направим? С химикалката му. На, мри! Ти ще ми даш малко заплати ли? Проме се стига. Мале, нинджа! Това нинджа! Я го вижте как го налага в газа. Мале, наложи го още. Той ти дава малко заплати. Браво, направи го пак. Добре, ще пробвам с това. Не се набърках, бе, аз съм забрал, отдавна съм играл. Ако съм бъркал. Няма ли тук нещо? Как не се съдих по-рано, Изяско! Мале, той се чувства спокоен, като го прави. По-добре е да не виждаме какво е станало. Той загуби една тиква. Защото каза, че неговите файлове са грешни. Добре, да питаме с телефона. Мале, това душаващата хватка. Взими нещо си там. Използвайте само най-добрите кунг-фу майстори и той е един от тях. Добре, да опитаме с това тук. Кетч! Кобрат срещу полев! Мале, това беше малко гадно. Да пробваме с коша. Вземай този с кош. Уволнен се съм, вземи това. Ще ме арестуваш ли? Вземи това в лицето. Айде, вземай го. Шибано, ще ме арестува. Вземи това. На ти. И се седна компютъра. Нищо не е станало. Да опитаме с този компютър. Боксове! Кобрат срещу полев. Кличко направо беше разгромен. Яка го беше. No win, no want, no worry. Тук да също пише. Защо така? Добре, да видим какво ще можем да направим. Добре, ето кордон ги средих. Чантата! На ти! Вземи я тая чанта. По-полека, може да се успокоиш, вече е премахнат. Сега седаш и спускаш айфончето, тъчпад. Добре, сега кое те пусна? Химикалка. Това е гнус. Доста е гнус това. Все едно в купицата лейка. Добре, какво ще да използвам?
Не използвах я. Да използвам. О, това беше много яко. Един в лицето. Пий водата. Пия. Изпи си водата. Изпи. Пий. По-дълбоко. Браво. Изпи си водата успешно. Добре, да... Чистач! Благодаря, чистач. Кое не съм използвал? Дали нещо тук не съм... О, да, тук го помня, събравих. Това беше малко гнус. Кое съм изпуснал, бе? 4 некои съм изпуснал. Това не е. Чашката може би съм я изпуснал. На кой ще викаш не, бе? Вземи тази чаша. Вземи я. Така. Седни си на компютъра, набрал. Кое съм пропуснал? Добре, те съм ги направил. Това съм го направил. Да, ножицата, гадното. Затворете си очите. Това ще е гадно. Добре, вече го минахме. Остават още 2. Кое тук не съм цъкнал, бе? Ще ми подскаже ли? Добре. Да, това го използвах. Това е гадното, да. Кое не съм използвал, бе? Кое не съм използвал? Явно не е била тази. Сега спирам за малко и защото ми се обаждат.